Здравейте с новините в петък на 10 юли. Остра реакция от премиера след поредното напрежение между институциите. Бойко Борисов видя елементи на режисура, както в сблъсъка на плажа Росенец, така и във вчерашните протести в подкрепа на президентската институция. Той се възмути от кадрите, в които служител на Националната служба за охрана поругава българското знаме. И беше категоричен, че отговорност за деянията на държавните охранители трябва да носи президента, а не министър-председателя. Добре режисиран и предварително подготвен сценарий видя премиера в сблъсъка между служители на НСО и политически лидери на плажа Росенец. Защо влязоха в този сценарий да отиват да правят, нали, не случайно, защото става да ни убедят да повярваме хората, че Христо Иванов и другите там негови колеги са отишли случайно или наистина са отивали на плаж, носейки место, примерно, поясчета и такива работи, знамето. Много българи отиват на плаж с знамето, с флага. Много българи често отиват на плаж, носейки знаме. Видно сценарий. А когато има сценарий, има сценаристи. И те вчера се показаха. Най-остро премиерът реагира след като с очите си видял как служител на НСО потъпква един от символите на държавността, защото това било още по-подозрително. Ще фърля българското знаме. Вместо като офицер ли е сержант да го развее, така заповядайте, искате да се къпете, искате да се печете, заповядайте, че ви помогнем с кърпите. Чадър нямаме, но дайте, аз ще държа знамето, не го ставите на земята. А вместо да потърси сметка на президента, който носил отговорност за НСО, Христо Иванов повел протест с негова подкрепа. Борисов намекна и, че някои от участниците в провокацията на Росенец преди са посещавали така наречените сараи. Но исках да изясна как тръгва целият този сценарий. С медицинските сестри тогава на Първаза не успя. Беше изигран максимално артистично, но тогава точно почва процеса, но впоследствие ние толкова усилихме болниците по 1000 лева на хората на първа линия, удвоихме пътеките медицинските. Правиха се много неща. Видно. Но сега, виждате как е добре сглобен протест. Христо Иванов протестира срещу тези, които го къпаха. Ама в подкрепата им. Те го изкъпаха, той отиде да ги подкрепи. Какво прави Христо Иванов? Да подкрепи или да протестира пред този, който пряко отговаря единствено вменено му от закон Националната служба за охрана. Като казва, че ще държи Борисов отговорен. За кое? Премиерът разкри, че МВР е имали данни за готвен атентат срещу депутата Делян Пеевски. Затова той ползва и охрана. МВР ми докладваха при атентата срещу Алексей Петров с гранатомета. Същите извършители бяха наели апартамент месеци преди това с пряк изстрел и намерихме схемата, по която е трябвало с снайпер да бъде едновременно ликвидиран Петров с гранатомета и Пеевски от апартамента с снайпер. Борисов съзря политически мотиви точно в този момент да се повдига темата. 4 години президента Радев ръководи пряко, непосредствено, общо, контролира службата Националната служба за охрана. Що това не се направи, когато Движението за права и свободи не правеше кворум или заедно с БСП искаше вот на недоверие за сваляне на правителството? Що тогава не се постави тази тема за охраната? Или когато Движението за права и свободи искаше оставките на маса министри, наши коалиционни партньори и всички останали? Или когато Движението за права и свободи с колко стотин хиляди гласа подкрепи и тогава кандидата за президент Румен Радев не отказа тяхната подкрепа?
консултативни съвети, председателя на ДПС Карадея винаги е подкрепил решенията на президента. И тогава темата с охраната не е стояла. Що? Защото са били удобни. Сега искат да изкарат, че ДПС и ГЕРБ работят заедно. Само, че аз публично съм им благодарил за всички случаи, в които те са ме подкрепили. Като партия в парламента. И тази сценарий от преди два дни. И питам дали има дясно мислещ човек, демократично мислещ човек, който да не знае какво значи да влезеш в Европейския банков съюз. По отношение на обиските и арестите на Дондуков 2, Борисов припомни, че държавното обвинение разследва и арестува и действащи министри, а виновните плащали с позицията си. А в няколко часовия протест премиерът видя възможност за пламване на ново огнище на заразата. След като сам заплати глоба от 300 лева заради липса на маска, Борисов настоя да има глоби и в този случай. Националната служба за охрана поиска достъпа до парк Росенец да бъде забранен както по вода, така и по суша. Това обяви премиера Бойко Борисов, който се ядоса на действията на службата. Повече за това ще научим наживо от Министерския съвет. Включваме Анна Ангелова. Ани, слушаме те. Добър ден. Въпросното писмо, за което стана въпрос и разбуни духовете, е изпратено от генерал Красимир Станчев, директор на Националната служба по отбрана и избран лично от президента Румен Радев, подчерта преди минути министър-председателя Бойко Борисов. То е изпратено до Морска администрация и МВР, а искането е да няма достъп по вода или суша до мястото, известно още като летните сарай на почетния председател на ДПС Ахмед Доган. По този начин правителството е с вързани ръце и трябва да го следва. Ето подробностите. Началника на НСО, бригаден генерал Красимир Станчев. Избран от президента Радев, назначен от президента Радев, плюс съответната карта, какво искат да бъде защитен. Плюс сушата. Каква е целта? След като получат това писмо, всички служби на правителството трябва да го изпълняват съгласно член, изброен от закона. Какво излиза? Че правителството брани имот на Ахмед Доган. Добре ли са го конструирали? Добре ли са го измислили? Това, което видяхме с хвърлянето на българското знаме, е един унизителен акт и той е извършен от служител на военизирана служба. Моят въпрос е по този казус. Службата НСО. Няма ли да вземе мерки и въпросният служител да бъде наказан? Защото това всъщност е един, как да кажа, позорен акт, който в основната си част разгневи българското общество. Всичките действия на полицейските служители, когато бъде поискано съдействие от служители на НСО, да бъдат в рамките на компетентността, която ни дава закона за Министерство на вътрешните работи и правилника за неговото прилагане, така че да не влизаме в ситуации, които в така и в близкото минало бяха обект на спор. Полицията къде има компетентност, НСО имат ли компетентност да се справят с задачите? Защо точно вчера НСО и въз основа на какви данни и от кого получени данни реши да наложи ограничения върху тази акватория? Как е обоснован периода от 10 юли до 15 септември? Дали това не е показателен опит за въвличане на държавни органи в политически контекст? И какво би и какъв би бил коментара за неизпълнението на вменени по закон задължения на тези органи? Срокът за ограниченията, посочени в писмото от Националната служба за охрана, е от днешна дата 10 юли и ще важи до 15 септември. Толкова по темата. Анна Ангелова от Министерския съвет, благодарим ти. Остър отговор и от прокуратурата след вчерашното изявление на президента Румен Радев, което главният обвинител Иван Гешев определи като безпрецедентен натиск върху държавното обвинение. По думите на Гешев, политически формации и самия президент правят опит за атака над прокуратурата. Обвинител номер едно обаче обяви, че ще сигнализира европейските институции за ситуацията у нас.
Тук сме, защото институцията Прокуратура на Република България бе подложена на безпрецедентен, повтарям, безпрецедентен политическо-партизански натиск от президента на Република България и обслужващи го политически формации. Радев би следвало да олицетворява единството на нацията. И казвам Радев, защото когато той слезе при БСП на госпожа Нинова, при Да България, при ДСБ, при българската евролевица, при движение 21, при Майя Манолова, която цитирам персонално, защото още не е създала партия, както и при Йоло Денев, който също не е създал партия още, Радев се превърна в обикновен български политик от прехода. Събитията от деня следете и на сайта ни, канал 3.bg, както и в емисиите новини на всеки час. Хубав ден!